Февруари може да изглежда труден, но той е тук, за да ни направи по-силни. Ето моят 5-минутен план за успех. Правилото на 24 часа. През този месец емоцията ще изпреварват фактите. Преди да изпратиш гневен имейл или да направиш голяма покупка, изчакай 24 часа. Ако на сутринта си все още окей, действай. Февруари е време за чистене. Излез от групи в социалните мрежи, които те натоварват. Изтрий контакти, с които дълго време не си говорил и не са те потърсили. Тъй като енергията ще е тежка, лесно може да се почувстваш блокиран. Всеки ден записвай по 3 малки неща, които си свършил. Това ще ти даде усещане за контрол, когато всичко останало изглежда хаотично. Когато Нептун размива границите, тялото е твоята котва. Спортувай, ходи пеша или просто дишай дълбоко за 5 минути. Не вярвай на всичко, което чуваш или четеш онлайн. Преди да се паникьосваш от новина, провери я в надежни източници. Това е, прилагайки тези неща, мисля, че по-лесно ще се подготвим за новия преход и следващия месец.